Подземните контейнери за отпадъци, които са поставени на женския пазар в София, драстично са повишили нивото на хигиената. Това отчитат от Столичния инспекторат при проверка на най-голямото софийско тържище. 4 големи контейнера по 3 кубически метра всеки и 14 малки по един са заместили десетките стандартни контейнери на женския пазар. Оказва се напълно успешно. Една от основните язви на това място беше акумулираното количество боклук, това невероятната миризма, която се издаваше оттам и това, че боклука се виждаше навсякъде. С тези контейнери и с реконструкцията този проблем сякаш в този момент не съществува. За инспектората остава да следи дали се дезинфекцират периодично съоръженията за събиране на отпадъците. Не е никакъв проблем, просто се вади контейнера настрани и следва да се измие с пароструйка. Разбира се, инфилтрата попада веднага в канализацията. Както в големите европейски градове подземните контейнери вече са изместили стандартните, особено в централните им части, така ще стане и в София. В момента общината изработва план къде да се поставят подземни контейнери.